40 гуми носим. Да има за дъжда. Ама я гледай пантовките, а пецата да кара с тия, бре. Това е кулкация. Айде, преспа! Русе! Точка! Айде, Русе! Не, попакал ще ударим някой. Не! Аз момчета съм ги довел на тимбилдинг, не да работят. Как е омлета? Как е омлета? Човек ангел. Той продължава да ме преследва. Влизам в бокса, защото алтернатора не зарежда. Разбрано, Пепи. Какво правим ли? Нищо. БМВ. Абе, Марто, БМВ алтернатор ли слагаш? А не, Мерцедес. Добро утро. Какво е доброто? Деня е номер 2. Денките, бе, брат. Може да си стиди обувките, гледай. То гледай. И косата си е мокра. Да, ето ми си взял. Гледай какво е. Вчера ни остави на пицата, днеска... Глей. Абе, брат. Перфектният момент да ви разкажа за интеркулера, защото в момента в бокса е едно бедствие. Това, което забелязахме в Германия на Мастерса, това беше най-горещото състезание за годината. Там се усещаше как като слезеш долу на самия старт, ставаше брутално топло. Започнахме ръна на около 55 плюс малко градуса и ръна завършваше на около 95. Това е супер нездравословно, добре, че караме на E85, нали, на спирт. Защо искам това нещо да го променя? Двигател на 0,5 буст с 50 градуса температура на входящия въздух е реално силен, колкото двигател на 0,9 буст с 95 градуса температура на входящия въздух. И това е заради плътността, нали, на въздуха и съответно съдържанието на кислород. Инженер Петю Радичек. В началото бяхме с 2 була в клапана, тъй като нямахме електронно управление на буст, което обаче не ме кефеше, защото колата беше много късна и не ми позволяваше никакви грешки. Сложихме по-малко шаба на компресора, сложихме елдроселя и в момента дигаме по-рано буст и контролираме колко да е висок нагоре в оборотите с този елдросел. Недостатък на това нещо е, че изпускаме въздуха след интеркулера. Ако ние бутаме въздух за 1000 коня с компресора, но решаваме да изпуснем част от буста и ползваме въздух за 700 коня. Това, което се случва е, че ние грееме излишно ядрото, така да се каже, на интеркулера с въздуха, който, освен който смуче двигателя, го грееме и с въздуха, който изпускаме в атмосферата. Тоест, ние не използваме интеркулера ефективно. Правилният вариант е това нещо да е ето тук долу. Сега ще ви покажа интеркулер ядро, което поръчахме от една фирма, което първо е много по-ефективно като изделие. Ламелите му са разположени много по-гъсто и са на редове, за да може по-ефективно да отнема топлината на въздуха. Вдигаме площта с около 50%, тъй като е и малко по-дебело, вдигаме и обема с около 60%. Дебелината ни дава все едно време. По-бавно се сгрява самия интеркулер, но после и по-бавно се охлажда. Но в дрифта между две обиколки винаги имаме някакви 30-40 секунди. Този интеркулер има време да се охлади, тъй като и той ще бъде с перки.
Начертали сме и сме поръчали на лазер, на апкант казани за този интеркулер. Тук ще надува компресора, а точно срещу него ще бъде дросел. Буквално ще имаме нещо такова, не се пребивай. Вижда се, че има сериозна разлика в размерите им. Както виждате, се напрягам доста с това нещо и сега ще го претегля, защото съм маняк. И за мен е важно колко и тежат тия работи. Както знаете, махам спирачки от колата. Ако можех с една предна лява само ще да карам, за да е по-лека. Ето така, беше се подпрял кулера отзаде. 13,2 кг. Добре. Като стане другия, мериме и ще видим какво сме направили. Интеркулера работи много добре. Температурите са почти, имахме около 40 градуса покачване на входящия въздух за една обиколка, сега имаме 20 до 25, което е космос. Ангел вика, аз няма карам, ще спеста парите, а пък аз си платих. И викам, аха, проклех го и его е веднага. Много гадно, човек. Дайте докато още мога. Пистата поизсъхва, реално има една линия в средата. Единственият проблем, който виждаме е този лед горе на обратния лед, ти го казваш. Линията при шиканите, вътрешната е суха. Точно преди втора зона, буквално е сухо, аз затова изправих, защото я държах на средна газ крак, както си я държах, обаче тя крипна просто и бутна предница. Добре, другото е, че доста бавно минаваш от първа към втора, смисъл дължината доста бати, на ляв я държиш, ако виж проби да не е чак толкова, смисъл там експериментирай, защото другите коли минават по-бързичко от първа към втора все едно. Ако ме чуваш, колите от първа към втора подпушват леко. Има някакво повече грип и към втора пак. Комитни малко по-силно там долу, викаш, че е сухо на втора. Та най-тежкото е да се въртим или да изпаднем. Комитни малко повече да видиш лимита и все едно там избягвай леда на обратния, но я изкарай по-навън, защото предния ръд не излезва. Бях се засилил много, в смисъл, въобще нямаше нужда от комитмент. Беше мокро на помия. Поизсъхна, колите подпушват, обратния обаче все още е мокър все едно. Чисъл малко по-добре, ама поговорни гора малко. На втора към обратния внимавай просто. После шиканите си сухички, колите си подпушват вече. Ще ли е важничко къде те изпадна към шиканите или просто ти я заметна много и е уест? Много се засилих, не трябваше толкова, просто късно го осъзнах. Ти видя, че натиснах сигурно ляв крак на самия шикан, но беше късно вече. Пилевицка си излезе от висите и май се запали, така че не знам дали ще успеете да вкарате рън дори, но надявам се да ви пуснат. Запали се? Ей, верно! И той това GT нещо май не му върви, брат. Брат! Също съм бокса, момчета. Няма какво, тя тренировката свърши. Покара ли? Как е трасето? Покарах? Да, добре. Ще кара. Малко влана ми отпира. Да вземем ли триона, брат? Да, триона. Да те извада. Влана трябва да направим Тесла. Трябваше ме половина. Той на оките така кара, бе, виж го. Кой на оки, бе? Кой беше това, бе? Разгани се.
Редим се за втора тренировка. Първата сесия не мина много готино, защото започнахме, както вчера, на дъжд. В края на сесията ни започна да изсъхва, но беше на петна. Не успяхме да направим рън на перфектно сухи условия. Сега излизаме на перфектно сухо, какво се очаква бе на квалификация. Ще имам сигурно 2 обиколки, не повече, или 3 в добрия случай, ако никой не се удря. Но успеем да направим някаква линия, защото на това трасе съдите гледат главно линията и флуидите. До тук не можеш да убиеш с стил, не можеш да убиеш и с много ъгъл. Неща, на които по принцип аз се осланям. Да търсим флуидите и квадратчетата. Единствената ми забележка е, че долу към втора зона нещите е много почти изправи, както вижда от тук. Всичко друго е топ, смисъл, само ми кажи това налягане да е комфортно. Това ми е комфортно налягане, окей е, не изправих, просто спусках като пешо надолу. Това ще е линия, според мен е повторил просто. Добре, само тази малка грешка на трета зона, не прекалявай толкова да си поръбва. Смисъл ти това го знаеш, няма пътивода. Само това е забележката, няма друго. Много добре, харесва ми. И остават 5 минути до квалификации. Ние сме пети подред на квалификации. Като предни пъти, Петю има хубави рънове на тренировки. Ако ги повтори, сме в играта. Само напомням, обратния да не си поръба, нищо не печелиме, шикан да не газиш вътрешната и накрая да си вземеш зоната на финала. То това е, всичко друго ти опит. Порязали заради първа зона май не язде. Дайдваме да видим и ще коментираме. По-рано я възпомени. Можеш го, приоси. Възпомени я по-рано и я фани с левачки или съединители. Да, мога да си позволя да излеза малко. Не, да. Имаме сделка. Разбра си. Окей, слушато преди да си майката, аз нямам визиори и нищо ючила. Това нещо. Ти си можеш да превъзмогнеш това. Напомням ти, ентрите си знаеш да не правиш грешката. Ако от втора към трета, от втора зона рано я възпомнеш, това също ще е бонус. Другото си го кара и както си го кара. Мен ме дразни, защото ти имаше много добре, брат. Аз просто виждах... Аз бях сигурен, че мога да направя 90 почти, разбираш ли? Знам, че е тъпо извинението, но си забравих
и визиора и очилата и ме ослепи слънцето. Засилих се много, изпаднах в втория завой, в кълта и оттам развалих целия рън. А по принцип знаех, че карам добре, мога да се запиша добра квалификация. Това е като изпуснатия шанс, разбираш ли? Това е като дойде пичето и той не става. А ти знаеш, че става всеки път. Да, точно. Като мърдаш. Като мърдаш, да, е така става. Това винаги е това. Защото Глей са. аз още на първата квалификация, като видях Хемсто, викам, той измисли нещо интересно и ново, само че не ми го е казал. Да, подхлазна се. И на второто пас се подхлазна, ама в кълта долу. Малко ги мързи гърди. Колега, вика ми Калимера по-бързо. Сменяме гуми, защото вънка има 5 камари с гуми. А все пак ние трябва да сме на първо място. Нямаше мога караме, ако не сме тук, да сменяме гуми. Oh, yes. Good morning. Good morning. Do you find the European tires which we drive here stickier or? Yeah, they're more grippy. Like these ones, which are the Lancels, they're really good. And we had the Volino and I think the Zestino was the best tire actually so far. Really? Zestino was really, really good. We have like Zestino and all that there, but we use Kumo because it's like in FD we have to run a certain tire. It has to be 200 tread wear. Aha, that's the minimum limit. Yeah, Yeah. but it has to be a real 200 tread wear. Yeah. Not Not like a Tri-Ace, Valino and Yeah, Tri-Ace 200 tread wear is not 200 tread wear. Yeah, It's like a 120 or maybe 80. Like I only made one lap, my tire is gone. That's not 200. But I really love how many BMWs are here. 90% of the cars are BMWs. I know, and they're always on track. But yeah, that thing is amazing. Your carbon car is. I told the other guy too that stand next to me that's my favorite car here. Me too. The Mercedes is so good. There is some smoke or? That's no problem. It's a BMW. See, no more smoke. That's how you know real BMW has oil leak. That's how you know it's a real BMW. Have fun. I will see you soon. Yeah. Bye, guys. На пистата днес е и Ром Шарпентиер, Ром CP, както го наричат в Щатите. Известен Формула Дрифт пилот, дългогодишен. Тази година успя да бие Джеймс Дин на едно от първите им състезания, което, нали, евола за това нещо, това е готин такъв трофей, който да закачиш на колана или на стената. Пича е много свеж, наистина така позитивно зареден, харесва му вайба, харесва му есела. Той аз за това му се кефа вече, аз съм му фен. Той човека каза, това е най-готината кола на писата и а пък сега за мен той е най-готиният пилот на писата. В Гърция всичко е къфе зора, брат. Те чакат просто да свърши работното време. Буквално, човек. Той деня трябва да мине. Излязаха на старта, бе! Петю, ще преглеждаш ли колата или направо ще редиш? Колата е окей. Грипа е много, обаче изправихме ентри, брат. Майката си е бало. Don't speak, even whisper. There's something happening, but don't be scared. I'm too smooth, you never see me coming. I'm never in a hurry, I'm just moving fast. I said, Това е третата квалификация днес кара с него, но мисля, че беше окей. На старта го поизпусна мъчо, защото не знаехме, нали? I came to make a thing. Follow me, I'm your fabulous weapon. I'll hit your target, girl, so you keep well. I'm in disguise, gonna feel it tonight. На този лид май имах само лош hesitation, понеже много засилен пак дойдох на обратния. Но останалото мисля, че беше окей. Останалото беше перфектно, бих казал. В смисъл, втора, трета зона си ги взимаш, рано беше с гъста на обратния, шиканите не си ги удрал и на шиканите му отвори доста дистанция. Той просто не може да те хване. Това е, в смисъл, този лид е хубав. Нали, още втора зона насам е много хубав. Той и вчера с как караше, примерно. Нямам проблем да са бавни, разбираш ли? Защото ги настигаш. Да, лесно ги настигам. Но да не идваш много бързо, брат, и да ги уметеш. Няма Или ги умети, той за едно ли. Исках да пипна, малко исках сега да извикам последния раз за тренировката, трябва да усета.
чуеш, само ти напомням, че му е по-нисък атак спида. Move, don't speak, even whisper. You hear my weapon, girl, but don't be scared. I'm hypnotized, gonna feel it tonight, yeah. Baby girl, gonna take your whole world. Wow. You got the hoe. I came to make you bang, yeah. Oh. You got the hoe. Той малко се подведе там, ти излезе с едната гума, но не ти промени траекторията. Това беше хубав чейс, според мене. Той направи хубав лид като цяло, нали, той възпламени където искаха на знамената, ти го тапна леко, просто ще трябва да правиш квалификационен лид и трябва да го вземаме. Окей, правя хубав рейс, добре. Gonna feel it tonight, yeah. Baby girl, gonna take your whole world. Wow. You got the hoe. I came to make you bang, yeah. Oh. You got the hoe. I came to make you bang, yeah. Oh. I came to make you bang, yeah. Oh. I came to make you bang, yeah. Oh. I came to make you bang. Ево, Пепи, ево, това беше скандален лид от нашата гледна точка, би трябвало да го взимаме това. Очилата взел ли си само да питам? Да, сложил съм очилата. Спокойно. Беше много бърз и аз не съм свикнал явно толкова да се засилвам. Просто изпаднах. На ентрито изпаднах, за малко пак да се върна в такъва. А тук на последната зона, какво стана? Пак ли изправи почти или? Аз бях свърхагресивен, това е. Бях свърхагресивен и много ранен транс, нищо друго. Даем да съм мазен, дано малко или малко го затрудни това, защото той е бързичък. Добре, бе, звучи като стратегия, въпреки че той чейси почти всичко, но няма какво да мислиме. Ние сме в дисадванч, че трябва ни хубав лид. Това, което кара прямо предишния батъл, това ни трябва. И надяваме се на чудото. Успех, Пепи, това е. Давай каквото може от тебе си. Има да прекалявай, сега гледа да останеш на пистата. Ево, Пепи, това беше скандален лид, но той си беше на една класа от тебе, даже и те натискаше доста. Ще съдийското решение е чудо в момента. Аз му стоях на газа, но тя просто... Неговата не изпада колкото Тя не изпада точно. И аз така правя, заедно и приключи. Аз имам entry speed на квалификация 115 км в час, а този пич има 138. И на мен ми липсваше опит да влизам с толкова бързо entry в трасето. Това, което стана е, влезнах и изпаднах. Той продължи в перфектната линия, така да се каже. Аз изпаднах, почнах да карам на догонване и това беше. Натрупах опит, пак лека по лека почвам да ставам брат за брата с колата, защото днес имах много хубави ранове през деня. Паднах си, аз много исках да карам с него, така че. Защото той е ракета. Гризи с тази кола на тази писта е... Сега го биеш. Сега се, като умреш на война, си пращаш войниците. Вече съм човек е ранен генерал, да, такъв. Кой се бие? Не.
Днес ще участваме в Nations Cup. Всяка държава излизат да тренират сега и после ще имаме квалификации, където 5 най-добри квалификации от всяка държава. После ще карат батали между държавите. Ние излизаме да тренираме малко по-бързи ентрите, защото вчера видяхме, че Грилица е малко прекалено бързичен такъв. Не се ометкахме. Щом не сме се ометкали, значи всичко е точно. Ръна е топ само последната зона на Ясфана. Задръжте транзишъна след вътрешния към последния шикан. Половин секунда го задържи. Добре е заметка на втора зона, но трета зона я взе с едното колело и последната зона пак не я взе. Не знам, пробайте с левачката да изкараш или нещо, да задържиш още малко страната, виж там как да дойдеш, защото много те прибира и минаваш пред нея точно. Само се спра до бокса, спирам и искам да отворим капака, че нещо е плювнало картер на леко. Мотивирам се, бокса, това е за днеска, момчета, това е. Как така, това е за днеска? Тренировките. Викам да не роди това по пистата, как го каза. Карах на Уестлейк в началото, правих мазни рънове, после качих трая и се реших да направя супер комитна трън. Бях на такова налягане, на каквото бях вчера срещу Грилис. И колата изплю картер, напръска малко челния джамп с масло. Случвало се малко пъти преди, но е странно, защото сме четвърти ден на същото трасе, същия пилот, същата кола. Има два варианта. Или просто съм я претоварил с грипа и е дошла много картерната, съда не е смогнал, или мотора ражда. Ще разберем след квалификация. Залисани от ъгъл и линия една точка по-малко, но имаше една точка повече на стил. Така че явно са ни посекли за транзишън нагоре, да. Минаха двата квалификационни ръна. Първи 88 точки, което е окей, нали? Общо взето това ми бяха добрите рънове вчера и днес. Питах се да побре на втория, получих 82. Та в играта сме, нали? Най-добра квалификация от българите и примерно четвърта на самото състезание, което пак е добре, защото сме 50 пилота. Сега няма ви лъжа, не ми е особено приятно, че Ангел го няма, защото след мене на него имам най-много доверие да се представя космически, нали? Той вчера беше втори. Но мотора му е повреден и не може да кара. Да продължаваме с момчетата. Те също са записали добри квалификации, да успеем да направим нещо на това отборно състезание. Не ме разбирайте погрешно, аз не искам да се менкаме, защото не сме на киндер сюрприз. Нали, да казват, ами да, нали, аз искам да печелим. Естествено сме в пленарната зала на парламента и Бойко говори. Обаче. Те нямат по-бърз от Петю. Същото важи и за Деков, защото той сега е на Tri-Ace.
имаме слив. Но Деко трябва да внимава на Чейз да не изправя, защото колата му не работи. Пепи Деков малко в орлицата, вали зъбките, брат. Ще трябва да сме 100% сигурни, че го убиваме то малки кюртуан. Той направи ентри през предница, затова ти дръпна така, но останалото чейса ти беше много добре. Сега ни трябва лид, като това не сме карали цял ден и мисля, че няма да може да се мачне. Той също атакува много на втора зона, но имаше да се изпуснеш, когато ти просто е по-бърза. Пепи, ние печелиме, защото Кюртон завърши в знамената зад тебе, не можа да ти мачне тайва и това е. Молим се за другите два места. За момчета пострадат все добре. Да, ако ми западне малки картан, ще му извара бомбите. Калмари. Пламен и Дъртия изправиха извалмата накрая, но Пламен бата извади зъбки, нещо му става. Сега ще видим, на кантар са нещата. Цяла година бим румънците в Румъния, сега тук не няма. Нахме на момчета, бихме се достойно. И сезона свърши. Карах срещу малкия кюртан, точно така, той ми суфлира ми. Отстрани, че мозъка му е по-пресен от моя, моя е изпържен вече. Както знаете, имах да му връщам, ако за който седи канала от Мария Поч. И Ники каза да правя нещо докато говоря. Така че ще сгъваме този стол сега, защото не мога да правя нещо и да говоря, разбирате? Не мога, брат, е така. Та така, докато подреждам в момента, да, карах срещу него, исках да си върнах си и съм доволен. За нещастие, нали, момчетата не можаха да спечелят техните батали, в случая Пламен и Светлю, но това е. Нали, не ги обвинявам, знам какво е, падал съм и аз тъпо, паднаха и те тъпо, умно, се тая. Аз съм селекционера, да. Като кораба плава, трябва да си гордееш с него. Като потъва, Потъвам с него, да. Горд съм от момчетата, но загубихме, нали, това е. румънците ни биха. Това беше такова тимбилдинг. Някой усети ли го като тимбилдинг? Не. Всички уморени, бате си лягаме в 10 часа вечерта. Ставаме 8 сутринта, ставаме за тимбилдинг. Да, сутринта тимбилдинг в хола. Общо взето и сега тимбилдваме, ето, Гоги реже опашките и... Дебилдваме в момента. Сериозно. Огромни благодарности. Мотул България бяха зад нас отново цяла година. Бензостанции Круиз. Най-добрите горива. Както знаете, този мотор трябва да маже и да се папа с най-доброто на пазара. Естествено, зад нас бяха и MG Solutions, когато аз и каквото и да щупя, нали, в случая шенкела, ползвам техния заден шенкел с 92-ка. Мерси на публиката, че ни гледа. Мерси на Ники за готените видеа. Той ще каже, пак ще каже, нямаше нужда ми благодариш, така се чувствам след. Но евала на Ники. Но все пак Ники, не забравяйте, пичове, той си е в комфортната зона, като прави видеята. Той не е на пистата, той печели. Той печели, защото си е на бюрото в сервиза. Предстои видео за това какво ще направим до година с Содрифт и българския дрифт шампионат. Какво ще правим с колата като организатор, нали, с идеята да направя и про-клас. Много ще трябва да свия сърмите от към време и енергия. Та така. Мерси отново на всички, мерси, че гледате. До година пробвам в Гърция и в Румъния. Кръгова. Окей, да, продължаваме. Аз подкрепям Кенгур Тим. Тихо е, аз подкрепям Кенгур Тим, нищо, че те не ме подкрепят мен. Гледай сега, дарах ти 20 точки отгоре и ти... 20 отгоре? Аз имах 19. Сметай. Окей, беше ми приятно, да. Отиваме на риба, явно за дрифт не ставаме. Той ме фаяме някой е штука.
Само на футбол сме по-слаби. Кажи ми как се сгъва. Гледай сега, първо, Ще викнат къщи и ми сгъваш панелките. това знаме на мотул, братле. Най-добро. Не се подмета тук. Сега правиш така и викаш Ради, защото той го сгъва. Избуш! Абе, пари му бе! Панал съм на. Така. И отиваш да вариш другия биач, се взимат. If you know, you know. Изправи се малко, прегърбих си като банан. Абе, нещо мириш отвънка, лъха, какво става? На брат ми чорапе. Леки сирене!